Айде да си припомним един кошмарен сън от времето, когато Владо Кузов все още се подвизаваше като ранобудник. Пред Аспорте в календар по нова. В момента наблюдавате новата модна линия, представена от Крум Савов. Горе – небрежно елегантно. Долу – елегантно небрежно, подчертано с зещи джапан. Куци балерини, адреналинки, куци с двата крака. При Милен Цветков зрителите са с жесток репертуар. Цветков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Край, намери го. Гледайте сега какво става. Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Не зазвей, като гнида! Да падар такъв! Не зазвей! Не дей да смя! Не дей да смя! Сама е рано такъв! Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, ти имам работа. Точно когато опозицията си мислеше, че го е притиснала до стената, министър-председателя ги погледна право в очите и прошепна. Можем само да гадаем точните думи на премиера, но те поразително приличат на шеви. Възможно е, разбира се, думите му да са били "правя всичко за страната", или "кабинетът е стабилен", или "поздрави майка си от мен". Просто на нас се сториха така едни други думички, разбираш. Какво не дочух добре? Не, Зуек. Не може да е това, което си мисля. Не. Понеже гледаме и не вярваме на ушите си, предлагаме 3 възможни отговора. Отговор А. Отговор Б. И отговор В. Според мен верният отговор е Б. Не си да. Майката си е ей. И ако това са им ранните вести... Майката си е ей. Друга новина. Друга новина. Един английски представител казва нашите генерали да мълчат, да не говорят много. Некой си господин Пол Блевър. Да чуем следващия зрител и неговото предложение за намаляване на катастрофите. Да направят на всяка една пешеходна пътека легнал полицай и на кръстовище на светофар. Защото просто това е безумие за мен. Това е една идея. Мога ли само да попитам вашето мнение какво е? Ето ще останете, ако искате, на телефона, за да чуете. Нека чуем какво разбра професорът от това предложение. Вашето предложение е да има изрисуван полицай на паважа ли? Да, пред самата пешеходна пътека. Да, добре, става дума да бъде изрисуван такъв легнал полицай. Ако може да му изрисуват и една възглавичка и нощо шкафче до него... Да. Както са манекените на витрините. Както са манекени. Или искате... Господине, самата пешеходна пътека. Ама искате истински жив полицай ли да бъде, или искате, може и манекен полицай да бъде? Може и жив, ама след първата кола, която мине, ще трябва да го сменяме с друг. Календар по нова телевизия. Хващаме лидерът на ДСБ на излизане от президентството. Още веднъж, ако сте викнали, ще дойда с този багер и ще ви изплюскам по главата си на лопата в тъпите кръпуни. Толкова от вестник сега. О, масичката. Малката масичка са ми я взели. И кога това? Това е просто нещо, което не очаквах. Малката масичка ми е взета. Така се почва, малка масичка се взима, после стола и накрая победа на здравите сили. Опа, нещо май ще става. Виждаме как президента набира. Нещо ще се случи, Мария. В момента е вин... Марш тука, бе. Един умрял гълъб.
Надали. Роми, той е кръв. Ма не може вика, как ще е гълъб? Той е умрял, ма. Той хубаво е умрял, ама жената гледа куче, не е лешоят. Ма не може вика, как ще е гълъб? Той е умрял, ма. Кои са те? Това е суетния Лиглю Димитър Радков и късия смачканак Жуека. Пък сега виж ма. На нищо не приличам. Що бе, Муцка? Това комбинезонче ти е много фешън. То не съм само аз. Вижди колко хора. Няма нито къде да се обръснем, да се къпим, да се такова ми. Ей, на тези три неща от хигиената, ромите държат най-много. Особено на третото. Няма нито къде да се обръснем, да се къпим, да се такова ми. Айзе Хауер. Б. Борис 3. Борис кой? Б. Борис 3. Рачков, кой е Борис 3? Как кой? Бащата на Симеон 2. Ще ме обидиш. Закъснях да направя промените. Видя се влизането на тези двамата и следващия, третия. Трябва да благодаря на Жоро Вратарче. Естествено, нас ни трябваха няколко седмици, за да разберем целият футболен състав, но все пак се справихме. На вратата Жоро Вратарчето. Пред него тия двамата, подкрепяни от уния двамата. В предни позиции имаме среден опорен, едни млади, он е от Враца и разбира се, Барбуков. Но да се върнем на обясненията на стратега. Те не ми отговарят на първия въпрос. Аз съм вече на третия въпрос. Чуем един истински балканджия от село Антон в тази сутрин на BTV. Откъде пиете вода ви? Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Само така. Смърт на микробите, тяхното мами. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Гледаме Здравей България по Нова телевизия, където Никол ще ни направи една глобална прогноза за времето. У нас през следващите няколко дни времето ще продължи. Значи за следващите няколко дни да сме спокойни. У нас през следващите няколко дни времето ще продължи. У нас ще продължи, но по света да му мислят. Нека чуем какво ни каза Мелиса Маккарти в превод на тежката артилерия, голямата гаубица на превода, Светлана Комогорова, Комата. Господин, не мога да повярвам. Оглеждам се, майка ми, татко ми, баща ми, мъжа ми с мен и аз слушам всички тези хора и си казвам, Боже, Господи, ама аз отивам на Оскурите. Колко са Оскурите ли? Но да чуем какво ще ни изпее Комата и за семейството на Джесика Чъстейн. Аз доведох баба си, не знам къде е точно, но доведох баба си тук. Къде ли е седнала баба и... До татко и... Добре, ти дека ще седнеш, аз тук не обичам да си седам и така ще си седам. Така. Здравей, баш, бай, брадър. Амчи, дека са ви пръстените, ба? Дека са, верно, дека са ни пръстените, бе. Ама те дека са ти виковете. Ама то, що ли викам, ще те направим на трохи, често ти казвам. Ще се качиме горе и ще те направим на трохина. На сол. Домакинята така застреля Звездев с това ястие, че водещия поиска да го чуе пак. Как? Пицикурчи. Звучи изключително интересно. На мен ми звучи като най-обикновена пица, направена с необикновен колбас. Да, пицикурчи. Старата рецепта си в дебелото црево. Даже едно време са навпавали на гудето из газо. Да, верно. Навпавали са на гудето из газо с гужва. You satisfied with the way your team performed today? Two parts. I'm talking before the game, 50-50. First half very good, second half I'm not like. Too much people come only for the pass the time. No work, no sacrifice, this is the team. The next time maybe no play, couple guys. Okay. I'm very much. Well, today you did enough to get the 3 points and something to build on. Listen, for me it's very important perform the team. Play good football. Sometimes lose, sometimes win. But I'm like people, the good compromise, the good heart, and the belief, because every day is very important. Не съм певец и не се вземам никак на сериозно, когато пея.
се носи Санта